Казарма! Докарай ламбото! Yes! Машини! Най-ефтиния и най-бързия начин да имате Lamborghini. Да си вземете кутията на Lian Lambo Edition и да си направите един компец в нея. Така направи и нашия клиент. Гледайте в работилницата. Това е най-лесният път да имаш Lamborghini. Да си вземеш кутията на Lian, както разбрахте. Затова и днес ще правим една наистина нестандартна конфигурация. Нестандартна, защото ще имаме кутия, която е лимитирана версия. Какво означава това? В света има определена бройка кутии от серията на Lian в партньорство с Lamborghini и днес ще може да видите как се сбъдва една мечта да има зверска конфигурация Lamborghini бяло. Сега, има ли бели Lamborghini-та? Има ли зелени Lamborghini-та? Има ли жълти Lamborghini-та? Няма никакво значение, защото ние направим бяла конфигурация в Lamborghini кутията и то 4K гейминг. Какво имаме? Имаме един много приятен микс между... Започвам от видеокарта, тъй като смятам, че това е най-красивата XTX карта. Една от последните бройки останали 7900 XTX Tai-Chi в бяло. Защо казвам последна бройка? Защото официално Астрок приключва да правят тези видеокарти. Началото на месец април пресинеха 400 карти за цяла Европа. Ние успяхме да вземем няколко бройки за България, тъй като те са предварително разпределени и се радвам, че това е една от последните ни видеокарти. Пак казвам, Tai-Chi XTX си е наистина истинска класа. С какво го съчетаваме процесора? Не може да бъде. Пак е X3D, но е 7800 X3D. Т.е. говорим си за 5% разлика в FPS прямо 9800 X3D, но пък е инвестирано в останалите компоненти. Дънцето няма да го показваме за първи път, не е и за последен. 7800 Steel Legend Wi-Fi Edition. Много добре направена. 7800 Хикс 870. Много числа, много нещо. Значи тия AMD. Колко ми е трудно в момента да кажа RX 7900 XTX и след това да кажа 9070. Не е лесно тия дни, ама какво да правим? Това е положението. Оттам нататък дебютира за първи път в работилницата серията ASRock захранвания, серията Steel Legend, обърнете внимание, ATX 3.1, PCI 5.1, всичко, което трябва да има едно захранване. Ето ги абсолютно всички изходи. Тези захранвания се правят от FSP специално за ASRock. Ние си харесваме много Steel Legend модела 1000 вата, съвсем скоро ще получим и 1000 ватовия Phantom Gaming. Говорим за 10 години гаранция, така че едни страхотни захранване препоръчвам да ги огледате. Ще работим основно 1000 ватовите модели и нагоре, ако пуснат. Оттам нататъка мекото на хляба, както се казва, са водното на Arctic 360-ката Liquid Freezer 3 ARGB White и имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 вентилатора от Asus, като искам да обърнете внимание, че и 6 модела са reverse. Много важно нещо, ето думичката reverse, подчертана, защото така ще правим този билд. Така че това са ни ревърснати 120, 6 на брой. 2 по 16, 32 гигабайта Kingston Fury, DDR5, за да вървят нещата както трябва. Тайминга ни е 36 и оттам нататък имаме 1 терабайт NVMe Fury Renegade. Тук говорим за много стил в тази конфигурация. Тук не говорим за да си изхвърлим с много терабайти, много RAM памет. Тук говорим човек да си направи една гейминг машина в стил. Сега, показвайки на тази конфигурация, след като сме си говорили за две видеокарти, 50 терабайта дискове, компютър за по 10 000 лева, си е, да кажа, пак свинщина, защото имаме фацата на Lamborghini, тази колаборация. И сега, нещо много важно, което прави тази кутия наистина феноменална. Нещо, което ще го видите във втората част
с господин Дон Кики, тъй като той ще има честта да я записва. Обърнете внимание на екранчето, което е към самата кутия, идва с нея. Това екранче се свързва посредством USB интерфейса, ясен е, който влиза отзад на дъната платка и съответно това влиза в екранчето. И тук, благодарение на софтуера на Lienli, можем да си следим най-различни параметри от нашия компютър. И това цялото нещо идва в колаборация, но пак казвам, когато кутията светне, когато я нагласим както трябва, ще видите наистина за какво говорим. Идва в колаборация с между Lienli и Lamborghini. Ето ни логото на Lamborghini, нямам за какво да говорим. Ето я тази визия, която така лъха на лукса, и отзад трябва да имаме ето и номера на кутията. Ето, имаме в целия свят общо 6498 кутии. Това е 6481-та кутия. Тоест имаме един от тези 6489 кутии в света. Много стилна конфигурация. Много ще ми е интересно на мене как ще се влее тук белия билд. Много ми е интересно. Често ви казвам, наистина ще се получи доста приятно. Dual Chamber кутия, захранването ще остане от горната страна. И за финал да ви покажа защо казвам, че винаги има различно бяло. Има хубаво бяло, истинско бяло, китайско бяло, бяло, което не е баш бяло и така нататък. Сега, обърнете внимание. Имаме бялото на видеокартата Tai-Chi. Имаме бялото на захранването, което е малко матирано. Имаме бялото на дъната платка, което е леко сивеещо по-скоро. Имаме белия кабел, който е захранващ към съответно захранващия блок. И обърнете внимание на кабелите. Сега искам да видите гланц бяло, бяло, и това нещо го слагаме на захранването, което долу-горе отива към кабелите, окей? И сега отиваме на видеокартата. Ето, видите ли, затова ви казвам, има различно бяло. Така че вие, ако си мислите се майтапим, качественото бяло изисква различен поглед, както се казва. Затова тази машина ще бъде сглобявана от моя колега Крум. Грандмастър сме го пратили малко почивка и ще видите във втората част Дон Кики, който ще се докосне до Ламбо. Това е му единствения шанс. Друг шанс няма да се докосне до Ламбо. Да се докосне до Ламбо и да види за какво става дума. Гледайте.
Уважаеми зрители, време и аз да се отъркам малко в Lamborghini, както каза Дон Брутар. Явно това е единственият начин да можем да се отъркаме в хубавото, в скъпото, в лимитираното. Вече виждаме пред вас и завършеният билд. Този път не го няма картонения Иван да ме наблюдава, така че почваме по-свободно. Честно казано, наистина много готино изглежда самия сетъп. Това, което всъщност не очаквах, когато гледах първата част от готивницата, видях, че всъщност на кутията си има и RGB ленти отстрани, което прави много яко, така когато всичко вече е синкнато в RGB-то и го виждаме, нали, този, така, освен че имаме, нали, черното с бялото, освен това имаме и жълтия нюанс. Но другото, което наистина е супер яко в тази кутия, трябва да подчертаем със сигурност е и дисплейчето, което на това дисплейче е и с Lamborghini тематика, т.е. можем да видим колко бързо върви нашия звяр и колко топло всъщност върви той. Честно казвам, много готин штрих и много готина тематика, много красиво. Виждаме и изцяло белия сетъп с различните типове бяло, както казва Дон Брутар, но в крайна сметка всъщност в тази кутия виждаме, че захранването е малко по-скрито отзад, така че не се вбият чак толкова различните нюанси бяло, изглежда много красиво. Другото нещо, което виждаме и отзад, вече като тук да дойда, чакай да завъртиме, не мога да завъртиме, страх ме, това не мога да плата после, ако стане драма. Виждаме всъщност, нали, и отзад вече като светят самите вентилатори. Отново тук, нали, все пак лимитираната версия на кутията 6481 от 6498, наистина лимитирана бройка, която за феновете на автомобилите и сигурно на марката Lamborghini е много готина покупка. Честно казвам, аз съм много голям фен на малко по-различни билдове, не просто бялото, не просто черното, а нещо, което е персонализирано. С тази кутия, така на Lamborghini, сигурно се вижда тази персонализираност в кутията. Сега аз това задавам на вас един въпрос. Вие, ако можете да си направите сетъп с някаква лимитирана кутия, каква щяхте да изберете? Аз първото нещо така се замислих, когато, нали, Дон Брутар ми показа тази кутия, се сетих за преди години NZXT ни бяха пратили лимитирани версии на техните кутии, които бяха PUBG и всъщност самата кутия беше с дизайн с едно airdrop от PUBG, което беше супер яко за мен. Също, често казвам, да, NZXT правят доста готини кутии, се замисля, защото същото време имаше и тази, която бяха пратили на Ninja, когато Ninja беше толкова популярен като стример, т.е. има някакви такива готини limited edition. Другото нещо, което аз може би очаквам е скоро би трябвало да имаме бутуш на Core Master, което би било много интересно като машина или компютър, така че има много готини персонализирани билдове. Вие сещате ли се за някоя лимитирана кутия или малко по-различна кутия, в която бихте си направили билд? Може да ни оставите един коментар. Ето, това беше цялата машина. Благодаря ви, че отново този петък бяхте с нас в работилницата, където ви показахме отново един не само скандално готин, но и скандално бърз, защото все пак е Lamborghini билд. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк, а аз мога да ви пожелая един приятен уикенд машини.